Здравейте! Вие сте с Brand Talks, подкастът, в който говорим с хората, които стоят зад силните решения, смелите кампании в маркетинга, комуникацията и смисъла в нашата индустрия. Домакини на този епизод са East Plaza Hotel, а пък аз съм Александър Кръстев, създател на Bookmark, първата в България агенция за LinkedIn маркетинг. В този епизод до мен е Георги Първанов, жива легенда в областта на управлението на хора. Надявам се да не се обиждаш от това определение. В щатите казват ветеран даже, така че е по-добре жива легенда. Жива легенда по-добре звучи. Управлението на хора, изграждането на работодателски брандове, основател на C-Team България, член на бордовете на Българската асоциация за управление на хора, Българската конфедерация по заетостта и две много любими за мен позиции в твоята биография, съосновател на Bulgarian Wants You и управляващ директор на Young Talents 50+. Да. Добре дошъл. Благодаря. Ти беше водещ на един от предишните епизоди, така че сега ще си на горещия стол, няма да си на този по-удобния. И да започваме в дълбокото, понеже Brand Talks, говорим си за брандове, за марки. Какво е твоето определение за работодателска марка и всъщност разбирането, което останалите имат и пазарът има, как се промени през последните 10-15 години? Темата за работодателската марка стана актуална през последните 5-6 години и това е дефиницията, как те възприемат на пазара на труда. Много често, даже аз имах разговор тази седмица с компания лидер в бързооборотните стоки, с много качествени продукти, които по традиция бъркат двете понятия, как възприема твоя бранд и какво е неговото място на пазара и какъв пазарен дял имаш, с това какъв работодател си. И тук в конкретния случай и в много други случаи виждаме това огромно разминаване. Именно ти си много добре позициониран на пазара, но си нежелан като работодател. Голяма част, над половината от кандидатите, само при споменаването на твоя бранд като работодател отказват да дойдат на интервю. Много малка част стига до финалната фаза на интервютата. Още едно голямо неразбиране има по отношение на работодателската марка и то е, че най-добрият им посланник е твоя служител. Настоящ или минал, и е много важно да се разделяме с хората добре, така че те да не продължат да злословят или да разпространяват неприятни неща за твоя бранд, продукти, компания и така нататък. Те знаят и много неща от кухнята. Но най-важният посланник на работодателската марка са твоите сегашни служители и от това колко щастливи са те, какви са техните намерения, как се държат на пазара на труда. Много зависи и гледат кандидатите, те се съветват с тях, четат им постовете и така придобиват представа какво да очакват. Това ли е основната причина за тези разминавания, които спомена между корпоративния бранд в неговата най-маркетингова и продажбена част и работодателската марка? Да, и неразбирането и често подценяването на собственика, ако е български бизнес, или на топ менеджмента, но нерядко и на международен бизнес. Ние сме свидетели на компании, които са големи имена като фирми, като продукти, които предлагат, но отново не са сред най-желаните работодатели. И другата крайност. Има страхотни компании, които са много активни, които имат специална стратегия как да наложат своята марка като работодател, как да бъдат в университетите, в училищата, в менторските програми, как да присъстват на аутдор или на други видове реклама, как да присъстват на кариерни форуми, как да се позиционират и техните служители да разпространяват техния добър имидж и да бъдат още по-желани. Аз, понеже, знаеш, много често си говоря с HR специалисти покрай работата ни с LinkedIn и има една... в главите на тези хора, според мен, е дилема, но всъщност едно много сериозно разминаване между очакването, че ти трябва да работиш върху работодателския бранд, защото вече се е превърнал дори в клише. В същото време пък конкретните хора
се страхуват, че когато започнат да инвестират повече в служителите си, почнат да ги стимулират по всякакви начини да са активни в социалните мрежи, положително, включително с по-добро присъствие в LinkedIn, някой веднага ще дойде да ги открадне. Какво е решението за този вътрешен страх, който е до голяма степен рационален? Този страх го има, но в момента, в който имаме LinkedIn и всичките служители на една компания, които имат профили, са достъпни, няма начин да им забраниш да имат профил или да бъдат те невидими. Моя опит показва, че по-скоро трябва да оставиш екипа да са максимално видими. Те ходят на какви ли не събития, конференции, където могат да бъдат таргетирани от друг работодател. Ако ти не ги задържиш по друг начин, с отношение, с грижа, с добро заплащане, с възможности за развитие, няма как да ги спреш да не получават предложения. И тук просто трябва да се търси здравословен баланс. Аз ще ти дам примера съвсем скорошен с другата крайност. В едни страни, където работодателската марка е тема от 10 плюс години вече, влезе наш клиент, френска компания, съвсем не голяма. 10-15 човека, 20 ще имат. От първия ден, един от основните въпроси, които поставиха е, независимо, че няма да наемаме стотици и хиляди човека, ние искаме да знаем какво може да направим, каква е спецификата на България и направете ни план за развиване на работодателската марка. Тоест тук размер, тип на бизнеса не е от значение, а значение е ти да си видим на пазара. Моя опит в 2 живота, предната ми компания Consulting, за 11 години съм дал едно интервю, нямаше ме никъде, абсолютно бях low profile. В сегашния формат супер активен, в социални, в традиционни медии. Тези, които не са активни и видими, те не са на пазара. Говорихме си до сега от страна на компаниите, но работодателския бранд трябва да влияе върху служителите, както ти спомена, настоящи, потенциални. Всъщност как ги степенуваме и можем ли изобщо да ги степенуваме? Дали настоящите са по-важни или все пак по-голяма част от фокуса трябва да е върху потенциалните служители? Абсолютно фокуса е на настоящите. И Ричард Брансън има изказвания по темата и служителите са ти първи приоритет във всякакъв аспект и от тях ти зависи бизнеса. Имагинерни са бъдещите ти служители, ти естествено трябва да работиш за тях. Ясни са кои са ти бившите служители и трябва да продължаваш да имаш нормални отношения с тях. В България това е голяма тема, как се разделяме с служители. В много малко компании все още има екзит интервю или интервю при напускане. В още по-малко компании това интервю се анализира и се вадат някакви изводи, дори в компании с по-голямо текущество. Абсолютно най-важното нещо е сегашните ти служители. И тук аз водих едно много интересно обучение за голяма фармацевтична компания, как си изграждаш ти личния бранд, но той е свързан и спазва правилата на голямата фирма, което са толкова рестриктивни. Те имат специални компании, които наблюдават активностите в социалните медии и тук говориме не за пост. Един лайк може да има отношение към твоята кариера. Ако той е неправилен или касае политически теми или неща, които не съвпадат с линията на компанията. В същото време ти, за да си успешен, особено за търговските позиции, за продакт менеджери, за бранд менеджери и за медицински и търговски представители в фармацевтичния бранш, ти трябва да си видим в LinkedIn. И тук е една много тънка линия. Още по-тънка линия, ако LinkedIn е професионалната медия, какво качваш. Сега имахме съвсем скорошен случай с работодател, който се е спрял на определен служител, обаче му е разгледал Фейсбука, за дама става въпрос, и е видял някакви неща, които сериозно го бяха притеснили и бяха го така объркали. Ако качвате по-лични неща или някакви, така, как да кажа, снимки от плажи и какво ли не, и кандидатствате за работа или пък заемате някаква по-сериозна позиция, помислете дали не си заключите Фейсбук профила. Това е много любима тема. Ние и преди сме си говорили с теб, но изобщо целият пазар е динамичен, променя се. Аз след малко ще те питам кой води този пазар в момента за следващите 3-4 месеца, защото след това може да се промени, но
личните профили и разбирането, че те са лични, доколко според теб е позволено и изобщо, как да кажа, коректно компаниите да искат да насочват хората извън LinkedIn? В LinkedIn така или иначе съществува една догма, че там профил ни до голяма степен принадлежи на компанията и то не е просто професионален, а корпоративен, което от моя гледна точка трябва много повече да се либерализира като разбиране, защото между професионален и корпоративно подчинение има много голяма разлика. Да. И това е разликата на успешното присъствие. Докъде обаче компаниите имат право да си позволяват да дават насоки, директни наръчници да създават вътрешни, що се отнася до личните профили в по-персоналните социални мрежи? TikTok, Instagram, Facebook за по-възрастните като нас. Първо, със сигурност ще се съгласиш с мен, че последната година-две все повече се размива това ясно деление. Facebook и все повече LinkedIn и все повече място за търсене, намиране на работа и позициониране. А LinkedIn става дори място за запознанства и става все повече Facebook. Има постове, които са от откровено личен характер. Така че тук границата се размива. Много трябва да се внимава докъде и какво може. При нашата политика, но това е на нашата компания, не се бъркаме на това консултантите, дали са им заключени профилите, какво постват и така нататък. Но има бизнеси, които са много сензитивни и там едни редовни постове в Фейсбук, напивам се всяка вечер или петъка, обичам да пуша трева, измислям в момента и по-скоро създавам нереална картина, давам крайности, определено могат да повлият на кариерата на този човек. Всяка фирма трябва да си направи своя политика, да я следва, но тя да е ясно комуникирана от първия ден. Тоест, ако ти си банка, много са ти стриктни правилата, не можеш да ползваш лични и социални медии в рамките на работно време. Отново си измислям за пример давам. Но е чест пример това. Чест пример е, да. Моля те, заключи си профила, ако е по-някакъв освободен и така. Смисъла на Инстаграм и на Фейсбук е ти да си ти и да покажеш каквото решиш от себе си. Смисъла на LinkedIn е да бъде най-доброто място за търговски контакти и за намиране на работа, като премахва каквито и да е бариери да стигнеш до човека, от който зависи решението. Ти си един от малкото лидери у нас, които държат много на LinkedIn присъствието си, активен си, автентичен си, което е още по-рядко срещано, особено сега в ерата на изкуствения интелект. И имаш ли самия ти формула за ефективно и последователно присъствие в LinkedIn? Да, и въобще в социалните медии. Благодаря ти за комплиментите, поздравления за всичко, което ти правиш и ти си много повече дълбоко в нещата, докато аз съм по-скоро такъв активен ползвател на позитивите. Когато излезе LinkedIn и почна да навлиза, аз в първи момент не можах да повярвам, че има такъв инструмент и че хората не разбират. Вероятно така сега някои хора реагират с ChatGPT и AI решенията, че хората не разбират каква е функционалността и че аз стартирал съм кариерата в свят, където нямаше интернет и социални медии. Имаше една обикновено цербер секретарка на топ менеджера, бил той директор човешки ресурси или изпълнителен директор, през която трябваше да минеш по някакъв начин, за да стигнеш до среща. И беше един съвсем друг свят на звънене по телефони, на личен контакт, на препоръки и така. Не, че това е отпаднало, но сега с социалните медии дистанцията е много по-скъсена. Сега света е общо взето наш. Моята рецепта е по-различна и в никакъв случай не искам зрителите да я копират, защото тя има своите рискове. Зад нея стои много труд. Но това, което аз правя е обикновено в събота и неделя събирам материал за страшно много постове. Редувам всеки ден, в работен ден качвам 5 поста в Фейсбук и по-малко от тях много отседени в LinkedIn, от които едното е някаква мисъл, която ми е впечатлила за периода и другите 3 или 4 са закачки по отношение на работа и не само личен живот.
като по-пиперливите остават естествено за Фейсбук. И това, което наблюдаваме, че това редуване на несериозно със сериозно прехвърля аудитория от едното към другото. Естествено и в България и в целия свят в момента, в който качиш някаква закачка, тя генерира много по-голям интерес, отколкото сериозния пост, но до ден днешен рекорда ми с 100 000 гледания в LinkedIn е поста, който казва как може да си обичам работата, като не си обичам заплатата. Той е на ръба между сериозните и несериозните. Огромен интерес, просто не очаквах такова нещо. И ти знаеш, алгоритъм е, че е много важна първоначалната реакция, коментари и да се завърти оттам нататък. Се случват нещата, но това е моята лична рецепта и която му отличава. Имаме колеги, които качват по един провокативен въпрос на ден и карат аудиторията да се ангажира и да отговаря. Има колеги, които наблягат на рилси видеа. Всеки, който иска да има своето място в това море от информация, трябва да е автентичен и да е интересен. И бих добавил да експериментира, за да намери точно неговата аудитория към този момент, какво харесва. Да, и аз имам да разширява. И двете крайности. Имах случай единствен за всички тези години, където клиент е взел решение да не работи с нас, защото HR менеджер е казал, това е оня дет качваш торти във Фейсбук. 1 на 1000. Другото мнозинство са топ менеджери, които ми казват с извинение пред нашите зрители сутринта, преди да отида в банята, гледам какво си качил, да ми оправиш настроението за деня. И това говорим изпълнителни директори, финансови директори, човешки ресурси на компании, средни, големи, български, чужди. И това се опитвам да направя в една среда на много напрежение и нерви от сутринта и от предния ден и с много голямо постоянство. И пак казвам, събота и неделя се изчистват всякакви постове, които могат да бъдат обидни или някой да ги възприеме по различен начин, да са относително политически коректни, няма нищо за политики, религии и така нататък. Но като цяло това нещо ми носи определено позитиви. И струва ми се много важно това, което ти загатна. Изгубил си потенциални клиенти, най-вероятно се случва редовно, но то може би е същия елемент. Случай имам такъв, за който знам. За който знаеш, същия елемент, който важи, когато изграждаме култура вътре в организацията. Може би е по-добре да направиш филтрирането първоначално, за да си сигурен, че това е твой човек, това е твой партньор в случая с това е много интересна гледна точка. Да, всъщност, че ти работиш добре с хора, с които сте на малко или много на една вълна, една енергия и ако някой няма чувство за хумор, много рядко също ми случват такива коментари, хората се припознават някакви постове. Още най-забавната част е, че те мислят, че всички постове, които качвам, се отнасят към мене, а то не е въобще това. Са просто, даже понякога качвам постове от името на дамите, защото така са подготвени шегите, няма отношение към мен, е по-скоро нещо, което ми е направило впечатление. Обещах преди малко, че ще си поговорим малко за пазара на труда. Как е структуриран той в момента? Компаниите ли определят правилата или все още е воден от служителите? Отиваме към баланс от пазар последните 5 години изцяло воден от кандидатите към един пазар. Аз не искам да развалям настроението на нашите зрители, но тук си говорим истинските неща в този подкаст. И истинските неща са много голям спад на отворените позиции. Значи за идея да направим реклама, но най-големия сайт за търсене на работа при обичайно 46-50 хиляди отворени позиции спадна на около 36-7 хиляди и е траен спада. Стабилен, по-малко, но траен. Имаме под 10 хиляди отворени работни места в бюрата по труда в цяла България, което е много малко. Тоест много по-малко отворени позиции в нисък и среден сегмент и страшно малко в най-високия сегмент, където често сме свидетели за финансов директор или за маркетинг директор или за изпълнителен директор да имаме по 20, 30, 50 кандидати за една позиция и да са много малко позициите. Всеки трети, четвърти ти го виждаш сам в LinkedIn Open to Work. Това никога не е било.
И мисля, че статистиката той има един период от време между случващото се и това да го хване статистиката. Това, което ще видим на есен и зимата е една доста по-висока безработица, напълно реална според мене. И също така много по-малко възможности. Това е съчетано. Българския пазар на труда няма логика. До момента продължаваме 5% ниска безработица. Съчетано е с рекорден внос 50 и повече процента спрямо миналата година на хора от трети страни и е съчетано с рекордно връщане на българи от чужбина. И цялата тая манджа до какво ще доведе, пак ще си говорим към ноември-декември. Вътрешно искам да те питам, това е въпрос на народопсихология ли е, и споменавайки така наречения внос на служители, на работници. Намаляваме като население, макар че и този спад вече се забавя. Означава ли, че искаме да работим по-малко или просто има по-малко работа? Изяде ли изкуственият интелект работата или къде според теб са основните причини за това забавяне на пазара? Изкуственият интелект не е фактор на пазара в България. Той е минимален фактор все още дори в най-развитите западни страни. Тепърва ще навлиза. България става, колкото и да не ни се вярва, не много по-различна с всичките плюсове и минуси от пазара на труда в останалите развити страни от Западна Европа. Тоест, местното население отказва или с нежелание работи ниско квалифицирана работа или такава, която е да си цапат ръцете, и това е много характерно за най-младите поколения и за тези, които тепърва ще навлизат алфа. Ние за този дефицит се покрива от внос на хора от трети страни, както едно време българите отиваха да работят в страните от Западна Европа. Тези хора физически ги няма, които ни трябват, или не искат да работят тези позиции. След COVID излезе този феномен с стотици хиляди, те са над 50 милиона в цяла Европа, които нито работят, нито учат. Така наречените needs, нали? Точно така. И те не искат да се връщат или частично се връщат на пазара на труда, или нещо друго правят, или не може да ги хване статистиката. Така че ние си ставаме и това, което средния българин, особено извън големите градове, още не може да разбере. Ние ставаме самите притегателна страна. Ние сме бомбардирани всеки ден от предложения от Индия, Непал, Индонезия, Виетнам за хиляди, да не кажа милиони, които искат до България да работят, нещо, което беше немислимо преди 20-30 години. И финалната нота в тая посока, все повече хора от Западна Европа искат по различни причини, които се случват в техните страни, да дойдат да работят или да живеят в България. Аз признавам си, мисля сравнително редовно по темата. Даже онзи ден с баща ми си говорихме и ще те използвам като преводач. Това, което се случва, добра новина ли е или е лоша? Защото ние вече ставаме развита държава. Очевидно като работна сила не сме и много ефтини. В същото време на нас по-малко ни се работи, така ли излиза, искаме да работим за много повече пари. Това ми звучи като някаква перфектна буря с много възможности за най-иновативните компании, ако щеш, тези, които инвестират най-много в работодателска марка. Но чисто обществено, това не е ли рецепта за катастрофа? Какво могат компаниите да направят в случая? Аз мисля, че ще има в момента до 2030 година много сериозно пренареждане на играчите във всички бизнеси с AI и всички нови технологии. Последните може да станат първи. Това е нов шанс за всички, независимо колко си голям, да по същия начин, по който преди 20-30 години хората подцениха интернет, а преди 10 подцениха LinkedIn или социалните медии, а тези, които ги оцениха, заеха изведнъж много сериозни позиции. И тук ще има пренареждане. Много от нещата, които се случват при нас, са добре забавено старо. Аз обичам да се шегувам с така нареченото велико и страхотно дуално обучение. Ние имахме страхотни програми за практика преди 30-40 години, които са добре забравени. И сега добре, че дойдоха Швейцария, Австрия и Германия да ни покажат как се прави комбинация от учене, практика и работа. Аз съм намирал система за атестация на българска голяма компания от края на 70-те, която само с малко
пренастройване и намаляване на субективния фактор днес би била не по-малко модерна и добре звучаща. И връщайки се също на миналото, България имаше между 20 и 50 хиляди чужди работници и в същото време десетки хиляди българи, особено високо квалифицирани, работеха в Северна Африка или в страни от Източна Европа. Така че ако следим историята и се върне малко назад, това, което става, не е нищо по-различно. Това, което става, е това, за което мечтаехме, с всичките му плюсове и минуси и специфики, с тази промяна, която се случи 1989 година. Не трябва да се страхуваме от него. Ще се нашари света около нас и пазара на труда. Ще имаме колеги от всякакви цветове, религии, националности. Българина мисля, че е достатъчно толерантен. Част от тях ще искат да останат в България, част от тях ще искат да се върнат в техните страни, но ще бъде интересно със сигурност. И говорейки за връщане в собствената страна, наистина най-любимата част за мен от твоята кариера е работата по връщането на българи, които са учили и живеят в чужбина, обратно в България. И наскоро пак се завъртя и с новините, че България ще работи върху изграждането на бранд България. Това сигурно за трети-четвърти път става. Ти си обаче човек, който работи върху работодателски бранд България. Mm-hmm. И може ли да се случи тази мечта, която става все по-голяма, надявам се за всички ни това да бъде истинска мечта, и колко трудно ще бъде да върнем наистина качествени хора обратно в България, които да искат тук да инвестират идеите си, за да живеем още по-добре. Много ти благодаря за въпроса. Първо една малка поправка за старта на разговора. Основатели на платформата България Лонтус, Иван и Андрей. Аз не съм съосновател в този смисъл, тъй като е тяхна идеята и проекта. По-скоро се присъединих в самото начало, отговаряйки за частта човешки ресурси и за продажбите, но от самото начало на платформата участвам, бил съм на всички събития. Това, което се случва много в практически план с българите от чужбина и България като работодател е, когато те са били откъснати дълго време и обикновено разговорите им с роднини и приятели, редките времена, когато се връщат, са по-скоро негативни. Тук дупки има на пътища България. Реално България междувременно много се промени и подобри. Тя предлага много добри възможности за кариера и за работа или за тези от тях, които искат собствен бизнес да го направят. Но ние с какво сме се сблъскали там? Учудени са българите от чужбина какви допълнителни придобивки има в България и че те не отстъпват на западните такива. И дори специално помолихме компаниите, които са партньори на платформата, да обяснат, че вече в България е стандарт да има ваучери за храна, допълнително здравно, фитнес и транспортни разходи и така нататък за тези компании, които ги предлагат. И това беше голяма изненада за много от тях. Другата голяма изненада е, че без да прехвърляш в номинални стойности твоите 4000 или 5000 евро от Германия, ясно е, че за съответната позиция трудно ще получиш 9 или 10 хиляди в България. Когато прехвърлиш с оглед на така наречените cost of living и quality of living или качество и цена на живота, махнеш данъците, сравниш стойност на детски градини, училища, наеми, ти с изненада установяват много от тях, че всъщност имат сравним или дори по-добър стандарт на живот. Вълната е страхотна. Имаме рекорд с 30 CV-та на българи от чужбина за един ден в нашата компания. Не се е случило никога такова нещо. И да, демографията се обърна от 2024 година, дори да е с 0 и 0 по-малко от процент, но населението започна обратно да расте и приноса е и на тия хора, които се връщат. Какви са посланията, които трябва да излизат към българите в чужбина, за да може наистина да се получи силен работодателски бранд България? И те биха ли били готови да ги чуят всъщност? Те са готови. 1/3 от тези между 2,5 и 3 милиона българи в чужбина са с твърда нагласа да се върнат при първа възможност. И нашето съобщение към тези 700 хиляди до 1 милион, и то е много честно. Опитай се върни. А ако не опиташ, ще съжаляваш цял живот, че не си се върнал. Ние не ти обещаваме розови облаци, цветя и рози.
знаеме си проблемите, които са на страната, но тя се е променила за добро. Така че първото, което им казваме, опитай се върни, ако не ти се получи, има единични случаи дори да се връщат обратно от страната, от която идват, но 99% от хората остават. И другото, което им казваме, не дейте да се връщате само София, Пловдив, вижте откъде идвате вие, къде имате роднини. Идеята да се върнете по цялата страна, по възможност колкото може така равно да се разпределят тия хора, за да могат да бъдат от помощи на местния бизнес, а не всички да се насочат към големите градове и към морето. Ти спомена преди малко, че най-успешната ти публикация в LinkedIn е свързана с ключовата тема за заплатата. Шега за заплатите, да. И всичко, което е отвъд заплатата, колко важно остава за хората, които работят и трябва да предговорят позицията си или търсят нова позиция. И това, че заплатата е хигиенен елемент от работното място, клише ли е само? Заплатата е много важен фактор, но как еволюира пазара? Допреди 10 години най-ключовията допълнителна придобивка или бенефит за хората в България и на Балканите беше колата. Ние сме имали случаи, където човек приема или не приема една сериозна позиция само на база не само колата, но модел, година и така нататък. Ние сме имали случаи, където човек е готов да приеме с 500 лева по-малко заплата, защото колата е хубава или има кола. Автомобила вече не е такъв фактор, естествено плюс е, но не е от такова голямо значение. Научиха се хората и това, което ние им препоръчваме, когато отиват на интервю или си преглеждат офертата за работа, е да си направят чеклист за всички видове придобивки, така че да не забравят нещо, да си питат за всичко, има го, няма го, в какъв размер е. В детайл има допълнително здравно. Какво покрива това допълнително здравно? Само за мен ли е? За членове на семейството ли? Стоматология покрива ли? Измислям си в момента, но влезва в детайла, защото това може да се окаже в следващия момент огромен разход или ти да имаш много голям плюс. Не е само заплатата. Виж какъв е бонуса, има ли някакъв профит шеринг, всичките останали придобивки, какво изражение имат материално. Това е така наречения на наш език Total Package или пълния пакет и когато го имаш него, тогава вече можеш да сравниш една оферта с друга и да вземеш сериозно решение къде да отидеш да работиш. Колко важно е, и с това приключваме, усещането за принадлежност към работното място. Заплатата, придобивките, споменахме ги, но колко важен елемент е от цялостно от работодателския бранд, способността за компанията и за нейните служители като посланици да изразят достатъчно ясно това усещане за принадлежност и придружаващите го ценности. Аз мисля, че и връщайки се назад с моя опит в консултинг, разбирам, че в нов български университет се изучава тази компания в специалността човешки ресурси. Ние сме изградили една почти секта там, хора, които години след като са напуснали компанията, продължават да поддържат връзка и да се срещат всяка година заедно. Сега се опитвам да изграда подобни неща в новата ми компания и в новите бизнеси. И всъщност мисля, че всеки един топ менеджер и предприемач трябва да се яви в ролята в хубавия смисъл на пастор и който да направи в хубавия смисъл такава секта и толкова силно чувство за принадлежност на служителите, че те да не просто се гордеят, а каквито и оферти да получават от пазара, каквито и други възможности да им излиза, а при нас е още по-сложно, защото всички оферти минават и през нас, т.е. моите хора виждат фирмите, позициите, заплатите и остават в компанията, че те да знаят, че бъдещето е тук и да се гордеят и да искат да останат дълго време и да допринесат за успех. Много ти благодаря. Беше удоволствие. Това беше днешния епизод на Brand Talks, подкаста, в който говорим с хората, които създават силните работодателски брандове, дават смелите решения в комуникацията. Говорихме си за работодателска марка, за това как да върнем много повече българи от чужбина да работят, да се чувстват добре в България и ще се видим в следващия епизод.
И от мен не забравяйте да добавите колегата Александър Кръстев, Даниел Димитров и мене във всички социални медии, да следите Brand Talks и до скоро! До скоро!